За мен е голяма чест да във връзка с този празник на българо-унгарското приятелство, на това специално място, което е свързано с паметта за Свети Иван Рилски и за тези културни връзки между българите и унгарците, да отбележа също и един специален повод във връзка с тези дни и във връзка с дните на Деня на нематериалното културно наследство, 17 октомври, унгарската страна вписа в списъка за нематериалното културно наследство на Унгария българското градинарство. Една традиция, която обвързва двата народа и която много ясно откроява присъствието на българите, на българската култура, на българските традиции в Унгария. Едно присъствие, което датира десетилетия, повече от век и половина, и което свързва българи и унгарци в една неразривна връзка. Връзка на обмяна, на културни практики, на взаимодействие, на споделяне и предаване на традиции. Една връзка дълготрайна, която продължава и днес да живее и да се зачита от унгарска страна и да е знак за това дълготрайно взаимодействие. Вписването на българското градинарство в списъка за нематериално културно наследство на Унгария е специално. И поради това, че това е рядък случай, първи по рода си, при което културна традиция на малцинство на територията на Унгария е отбелязано и откроено в този списък за нематериалното културно наследство на Унгария. То е израз на това уважение, зачитане, респект към присъствието на българите и към влога на българските градинари в унгарската култура. Тяхната културна адаптация, приобщаване и споделяне на техните традиции с унгарците. Същевременно той е залог за много следващи, бъдещи форми на развитие, на взаимодействие, на задълбочаване на това сътрудничество. И в тази натоварена с голяма символика практика, в този специален акт, специален момент за българите в Унгария, можем да видим наистина едно бъдещи практики, бъдещи стъпки, които да надградят и да задълбочат това сътрудничество.